Само три и играят всяка срещу всяка. Айде, Мила! Мила, само настой. Някой от стаповете при мен, моля. Ценай. Ценай. Ами ще убие, бе, ще убие. Победителката от Татами 2. Къде ми е победителката? Дилара Тием, Гладиатор Бургас. Така, започваме втори кръг. 25 кг, 2006-2005 година. Лазар Бонаров шампион, Първо май, Кристиян Делчев, Уяма Нови пазар. Полуфинал в тази категория. Лазар Бонаров и Кристиян Делчев, Уяма Нови пазар. След тях да се готвят Бранимир Киров, Киокушин Левски и Кристиян Ангелов, Гладиатор Бургас.